Швейцарската национална банка беше квартирата. Тя, впрочем, близо както малко движение извън еврото, което е положителни в ситуация на депресия. И са положени с коловидни основни Expertul nostru este aici să vă răspundă la întrebări. Nu știu cum se poate procesa informațiilor, adirea emisiunii poate fi transmisă. De aceea, pentru dânsul alb există workout Water Repair. Workout Water Repair albește dinții, repară și protejează smaltul. E recomand profesional Water Repair. Вашите прогнози за ноември или къде ще конкурсират хората? Казвате ви, последният път за изпълнението на последните консултации. Европа. Рискове, възможности. Решение. Това е чакане по българското национално радио. Изтича срокът за внасяне на предложения за промени в закона за енергетиката между първо и второ четене. Председателят на парламентарната комисия по енергетика Делян Добрев заяви след края на че ще се предложения за отпадане на потенциалните цени за изкупуване на енергия в възобновяеми източници, тъй като националната заедност България за енергия Още по темата се разкажем след пламенето енергетиката, потенциални цени за така наречената зелена енергия няма да има, обясни Делян Добрев. С изключение на биомасата с най-малко 65% съдържание на животински отпадъци, като това изкупва както целулоза, дървесина, силажи, като мегавати не са много. Потенциалът на страната е 10 мегавата и това в страната се разгледа. Няма потенциални цени за никакъв вид производство. Освен тези, които те студенти да интересуват, защото закона е ясен и той не се прави с задна дата, никакви други спекулации, защото този закон от 2011 година се казва, че при постигане на индикативната цел за 2020 година се премахват преференциалните цени, явно до сега няма ясен текст, който да го направи. Друго предложение на ГЕРБ за промяна в закона за енергетиката предвижда мерене на топлинния товар във всяка когенерация. Всяка една от тях ще трябва да докаже, че е високо ефективна. Планира се и въвеждане на ограничение на електроенергия, която тези централи произвеждат и продават. Има редица съмнения за централи, които произвеждат повече електротовар, отколкото топлинен товар. Задължението за монтиране на горивателни уреди е свързано в реално време с кабели, ще гарантира, че се конкурират на строителството на енергия, която се произвежда и да направи това, защото са топлинни енергия, остават